Значи, сега Путин дойде с една голяма делегация тук и всичко е въпрос на много имперски интереси. Това е Руската империя. Искат да ни вземат енергийните източници тук, да ни държат нюклеар централата, атомната централа новата, държат рафинерията в Бургас и тръбопровода Бургас-Александруполис. Това е цялата работа. Всичко друго е ала-бала, мижи да те лажим. Това е цялата работа, просто само глупости говорят, мръсни бокуци, маймуни, мръсни. И нашия президент, и той е мръсна маймуна. И Путин, и всичките. Бокуци мръсни. Znači ovdje je Bulgarija, ona će na ovom projektu nešto izgubiti, je li tako? Да, не, просто руснаците имат игра тук, това са си по линия на тайните служби, старото КГБ, нашата държавна сигурност, това нищо не е умряло, връзките са просто са различни хората. От комунисти станаха капиталисти, иначе всичко не се променя. И целта е тук, понеже сме в НАТО, Европейския съюз, поне енергийно руснаците да ни държат на енергийно ниво. Енергийно ниво, значи това говоря петрола, атомната енергия и това е. Просто това е цялата работа. И сега особено с този стратегически тръбопровод, който ще го правят Бургас Александруполис за Западна Европа, който ще минава от тук с нефта, с петрола.